Здравейте на всички от името на оркестър на Континентал. И Екмаро се нами специално Амаре Лачеро Менге, Амаре Шампион Енге. Се нами Амаре Гастари Цаке, Амаре Гастасе Енцело и Фабиньяке. И нова канага тирас О найде Локио Чеко Супа Сас. Еднево турско ќе чеко специјално Амарела че фамилија ке. Јаша супа јаша. Дами и господа, от европейския шампион Пате Тони. Селами е газдаске, е газдарицаке. Јаша Пате Тони. Една седмична винетка от 20 точки за оркестър Континентал.
e zurnava sa tava. Haide samo e după încetă de bratco. Samo da buni e bizurna. Haide, am așa la ce